Скочи нагоре, да, Скочи! да. О! Добре, ще не се съвакетнах там. Таби! Стоп. Давай. О, мина на ръба буквално. Има това странно нещо. Не мога да тръгна. Вече спунах. О, да. Раки! Видите ли колко бързо? Да. Не, как ме скрапна нещо. И доставих си жената до Димитър! Скочи! Не, паднах! Дай да ти изоставяме теб. Шумба е така. Айде, мотор ще тръгва. Мотор изостави.